И какво става, хора? Аз съм Юли Геймс и в днешното видео ще цъкаме на Brawl Stars на Ranked. Това ще е първото видео, в което ще снимам на Ranked. Казах в едно от предишните ми видеа, че когато стигна Silver 1, когато стигна самия Silver, ще снимам на Ranked, просто защото нямаш смисъл да снимам от начало от бронз, защото просто не пуска срещу ботове и е скучно. Но сега ще играем на Silver 1 и ще се опитаме да достигнем поне до Gold 1 в днешното видео. И най-вероятно ще стане нещо като поредица. Така че праскайте палец нагоре, ако ви кефи такива видеа. И се абонирайте за канала ми, ако искате да виждате видеа на Brawl Stars и на FC Mobile. Така че нека да започваме да цъкаме на Ranked и да видим дали ще правим победи или загуби. Нека да видим на какво ще не пуснем. Аз нямам интернет. Добре, почваме. Така, играем на ето тази карта на Brawl Ball и аз мисля да играя с Биби. Айде с Биби. Да видим. Мисля, че Биби е добра на тази карта. Като цяло мисля, че Биби е добра на Brawl Ball. Но да видим. Имаме Dynamite срещу нас. Ние също имаме Dynamite. Но то по принцип... Браво, добре. Бам, пак. Не, той ме стънтна. Мислех пак да го ударя, за да мога да го пратя надалеч. Но нашите веднага умряха и... Тук ще се опитам да спася. Не. Много лошо начало. Той е било до един гол ли, бе? What? Окей, добре, ами кратка игра. Добре, нека да цъкнем пак да видим на какъв мак. Окей. Knockout е доста добре. Тук мисля между Бъс и Кроу, но ще избера Бъс. Защото той просто има гаджет, който веднага ти зарежда супера и можеш да стъпнеш някой на мига. Така че надявам се да проработи тази стратегия в тази игра. Играем срещу Фанк, Едгар, Пайпер. Добре, да видим. Цъкаме, както ви казах, гаджета. Прецелваме се и не стънтваме никой. Добре, сериозно ли? Добре, те да идват, да мога да си... така, чакай. Мисля, че измислих. Стой. Добре, ако... Фак. Чакай, боже мили. Убих! Омага, чакай. Мисля, че ще вземам тази игра. Леле миличка. И са стънтвам. Не! Това не е добре. Добре, би трябвало да бия. Чакай. Фак. Трябва да използвам гаджета, не мога. Не! Фак! И пак ли? Само един... Как така само един рунд, бе, човек? What? Не знам защо. Добре, на тази карта ще играем с Search. Защо ме пуска на такива игри, в които играеш до един гол, до един рунд? Това не мога да разбера. И другото, което е, моите пак умряха веднага и трябваше аз срещу трима да се боря. Успях да убия двама, ама чак трима, брат. В смисъл, аз тук не съм някакво световно про човек. Тук бием доста добре за сега. Завземаме супер зоната си. Тук отново бием, майко, изпепелихме ги, човече.
Не сме умирали дори. Вау. Цепваме ги, човек. Бам, скачам там. Майко! Много бързо се напълнихме зоната. Let's go! И ставаме Silver 2 и ще отворим първата си ранкет звезда, да видим какво ще ни се падне. За първи път отварям такава звезда на видео, така че нека да видим 3, 2, 1, отваряме и... това е доста готин плеер айкън. Уоу! Добре, това е готино. Ето го. Но този плеер айкън ме кефи повече, който си имах. Така че ще си остана с него. Да видим. От тези звезди могат да се падат доста работи. Пинове, коинс, блинк, плеер айкън и скинове. Доста неща наистина могат да се падат. Да видим какво ще направим и в тази игра. Играем на GemGrab. Най-добрият бролер за тази карта е Бо. Просто защото той с неговия супер може да вижда в храстите на голямо разстояние и това доста помага, защото тук има доста храсти, както може да видите. Така че, нека да видим какво ще направим. Според мен Нита и Ел Примо са слаби, така че няма да са ни голяма пречка. Емс е идеална за GemGrab. Тук правим и така. Убиваме. Трябва да си завземем тук просто позицията. Ще успеем. Този ще скочи точно така. И аз обаче го виждам и все пак не мога да направя нищо. Или пък мога? Let's go! Let's go! Добре. Доста добре го убихме. Окей. Атакуваме. Тук не мисля да се боря за 6-тия джем. Охо! Тук идеално се активира. Брат, виждам те, стига. Обаче той мисля... той ще зареди супера, човек. Това не е добре. И ще скочи тук на Леона. Ще скочи на Леона. Ако Леона не му се... човек, много тъпо от игра. Тук слагаме и така с... Брат. Ще може ли да направим нещо? Водят ни с един джем. Тук обаче... Помощ! Тук е Елпримото. Трябва да го прикрещим това Елпримо. О, фак. Биги. 7 джема. То си Елпримо обаче хич не ми харесва. Аре бе, убийте тая мечка. 7 на 8 стига бе, човек. Добре. Аре бе, помагайте! Не, човек. Let's go! Не, то не е let's go, защото... Давай, брат, би. Ма той е с 10. Няма да успеем. Много зле. Нашите изобщо не играх както трябва. Аре. Нещо. Продължаваме. Няма да се отказваме. Това видео може би ще стане малко по-дълго. Няма проблем. Тук избирам Search, защото също е много добър на Hot Zone. Имаме Бо и Дарио. Интересно комбо. Те имат Пайпър, която не мисля, че може да направи нещо съществено в техния отбор. Те също имат Дарио и... Бит! Мисля, че ние трябва да бием. Наистина, мисля, че тук... Ние водим. Това е афака техния, бе. Това е афака техния. Обаче аз нямам интернет. Let's go. Фак. Имам на мобилни съм с full интернет и пак буквално ме маха 0% на 40. Това е много добре. Тук трябва да вземем тази игра. Тук трябва да го вземем, човек. Лошо. Те се взеха малко.
Нищо. Те да си мисля, че мога да направят нещо. Тук тази Пайпър... Ах, стига ли то интернет, ао! Аре, бе. Продължаваме, няма се отказваме. Аре, нещо. Дай. То да дойде, така да си взема. Хоп, бием. Добре. Той ще ме убие. Или по-скоро аз него. Бам. Чакай тая Пайпър да не ме убие само. Аре, 5%. Let's go, бием. Добре. Ход зона, добре. Silver 2, да. Просто се връщаме към Silver 2. Стардроп, епик. Скин на Честър, let's go! Буквално мислех да си го купувам. Yes! Let's go! Мале какъв късмет. Добре. От епик звезда и ми се падна този скин на Честър. Буквално мислех да си го купувам, но няма, което е много готино. Брутален скин на Честър. Само за 30 джема, но мен е кефи страшно много. Yes! Dark Chester брутално изглежда, просто погледнете. Много по-добре от оригиналния. Да. Добре. Let's go! Добре. Късмет. Тук. Мисля пак да избера Search. Да, мисля пак да го избера. Имаме Едгар макснат с Hyper Charge. Имаме и Франк. Добре. Мисля, че тази игра трябва да я вземем. Разбира се, първо да видим срещу какви бролери ще се изправим. Малко трудно ще е да станем Gold 1 още в днешното видео. Ще се опитаме, но мисля, че ще стане прекалено дълго. Те имат Пайпър. Брат. Смисъл. Кой играе Пайпър на Brawl Ball като цяло? Смисъл. Окей. То обаче, мисля, че не е същита. Да, окей. Тук. Направо. Няма да си включим и така. Той е дет. Обаче и аз съм дет. Скачам. Не, бе, брат! Нашия Франк! Тъп ли е? Как мога да ни разруши? И аз пак нямам интернет. Let's go. Аре. Добре, в игра сме. Макс, много добре! Мисля, че заради мен успяхме. Той е с Hyper Charge. По някакъв начин трябва да накараме... Оп! Мисля, че това беше обаче лоша идея. Защото той буквално ще да разруши абсолютно цялата ограда около тяхната гол линия и врата. Нищо, шанс. Аз тук им скачам. Едгара, нещо. Той бие и... Брат, вкарай, let's go! Матч овър! До гол пак играхме, let's go! Нашия Едгар доста помогна за победата ни, така че let's go! Победа! Нека да видим. Джем Граб. Отново тази карта. Отново ще избера Бо и се надявам този път да бием, разбира се. Имаме с макснат Бери сме лад. Интересно, кой си е макснал Бери, човек? Колет, Франк и Спайк. Добре, да видим. Може да направим тук. Това може да дръпне. Опа! Обаче го препарирах бързо. Лебушки! Разруши. Аре, брат, пусни си супера, бе. Той дори не успя да се пусни супера, брат. Добре, за сега водим. Как успя обаче? То пак как си е заредил пак супера, бе. То съм много тъп. Обаче аз не съм умна. Окей.
Не, Колет, браво, Колет! Аз така или иначе тук ще взема пауъръпчетата, така че няма проблеми. Ох, тия са бързи. Брат. Добре, пускаме там, бам! Стънахме все пак водим. Браво, нашите цепят. Браво. Ах. Трябват ни още 2 джема, човек. Чакай, тая, ако я убим. Не. То спайк много опасен, човек. Колето тук като вземе... Да, добре. Добре, да видим дали ще може да бием. Стън там. Какво ще стане? 3, 2, 1. Би трябвало да бием. Не. Малко лягам да не искам тишина. Добре. 10 джема, отново шанс да победим. Колета там се мята отново. Не, всъщност 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Победа. Добре. Let's go. Все пак победа. Нека да видим докъде сме. Близо ли сме до Silver 3. Добре. Мисля, че сме на 2 победи. Ако не една, мисля, че 2 победи. Gem Grab. Мисля тук да използвам Едгар, просто защото ми е макс. Let's go. Имаме Лили. Лили също не е зле. И тук ако е Емс. Мисля, че ако една Емс максната, ако има, ще сме идеален отбор, според мен. Моля те, човек. Брат, то с няма избери нищо. Нали? Брат, Бо. Той дори няма супера му смисъл за какво му е този Бо. Аз пак нямам интернет. Така. Аз заобикалям от тук. Бия тос, бия и таз. Скачам тук, бия всички. Хо-хо, изпепели ги. Взем и бегам, бате. Сега просто чакам. Брат, стига с това интернет, бе! Имам интернет, имам мобилни и пак. Не разбирам. What? Боже миле, жива съм някак си. Боже. То скача там нищо, оле, бошки. Трябва ми супер. Браво бе, нашите са много добре. Много добре. Окей, браво. Само да ми се среди супера и гледай какво ги правя. Оп, елате ми, бе. Оп! Брат, мах се! Браво, нашите. Човек, ела се скри, бе, ти си ми най-важния. С 2 джема си, ама тези 2 джема са ни толкова голяма нужда. Добре, матч овър. Нека да видим всъщност от една победа ще станем ли Silver 3. Let's go! Добре. Изпълнихме си квест. Станахме Silver 3. Брат, да, нямам интернет. Ще се опитам да стана Gold 1 още в това видео. Има шанс. Айде да видим какво ще се падне от тази ранкет звезда. Стоплинк. Нищо особено. Добре. Мисля, между другото, да събирам от 25 левел до 50-я да събирам поне стар дроповете и да направим един като мини пак опенинг с стар дропове, накрая Legendary звездата. Съгласни ли сте? Пишете ми долу в коментарите. Аз така или иначе мисля да го направя, но вие си пишете все пак. Така че да, нека да продължаваме и да видим ще успеем ли да станем
Голд 1 и да отворим мисия звезда. Тук избирам отново Едгар, защото е същата картата. Имаме Ел Примо, което е много добре, който има гаджет, Star Power. Не видях между другото кой е другия, с който сме. Има Франк. Ние сме с Колд и Ел Примо. Те имат макс на Ел Примо. Франк и Сърч. О, това ще е по-тежка игра според мен. Тук ще е по-тегало. Просто защото всички имат много живот. Обаче тук ги изпарчатосахме. Аз няма смисъл да скачам, защото той видя, че няма шанс срещу мен. То пак го бия. Добре. Брат, стига бе, човек. Тази игра се гаври с мен. Нямам думи. Окей, все пак сме с 4. То, що има толкова демидж и взима. Пак скачам. Обаче не успяхме да направим нещо, кой знае колко. Голямо, аз тук ще се опитам да се намеся. Той е много лош. Брат. Да се преструваме, че нищо не се е случило. Сякаш ще е по-добре, скоро ще ми се среди супера. Аз ще скоча там да видя дали мога да направя нещо. Мога. Let's go. 9 джема имаме. Тос прямо там скача. Аз взимам и бягаме. Махи се, човек. Чакай, аз имам идея. Оп! Let's go. Ох, това не е много добре, честно казано. Знаеш ли що? Там включвам хиперчарч. Нещо. Let's go. Победа. Добре го отиграхме, въпреки че 3 пъти ме отхвърли от играта. Няма проблеми. Продължаваме напред. Мисля, че още 3 победи би трябвало да станем гол от 1. Туходзон. Мисля да взема Сърч. Аз със Сърч играх, ако не се лъжа на тази карта миналия път. Имаме Поко, който буквално нито има гаджет, нито Star Power. Не знам с какво ще помага, ама... И Франк, който има Hypercharge поне. И гаджет. Гаджета би трябвало да е онзи, който придърпва. Обаче Макро, който е Gold 2 човек. Добре, да видим какво ще направим. Тук мисля, че няма да е толкова лесно. Защото имат и Емс. Тук добре. Тук обаче... Добре. Аз ще скоча и ще убия. Оп. Ние ще се точим. Ете. Фак. Брат! Фак. Не. Водихме с 10%, обаче... Майко, миличка, съсипаха ни, бе. Айде да се среди супера най-сетне. Айде, би там. Let's go. То с... аз умирам. Нищо. Окей. Превзехме да дръпнем поне до 50%. Нека да дръпнем поне до 50%, човек. 60. Добре. Мале, то загина. Ел Примо с хайперчардж, обаче той ще се включи хайперчарджа. И не го стънтна. Аз тук ще се опитам да взема някакви проценти. Някакви проценти, пак казвам, 75 на 50 сме. Напрегнато. Все пак водим, което е добре. Аз включвам тук да имам по-дълъг рейндж. И направо нападаме, човек. Няма какво да му мислим. Няма да му скоча на тъс. Правя така. И колкото успя... 1%! Let's go! Много добре, само победи! Добре, още 2 победи, може би. Би трябвало толкова, да. И ставаме Голд 1. Let's go! И вече чакайте другото видео. Втора част, на който ще играем Ranked. Да видим
Дали ще му... Бъмит го избраха. И аз с кой ще играя? С Стю. Айде да пробваме с Стю. Очаквайте втора част, на който пак ще играем ранкет и ще се опитаме да стигнем до Diamond 1. По-трудно. По-трудно, но ще се опитаме. Knockout, let's go. Тук да пробвам ли пайпърката? Не, няма да рискувам, ще си взема база. Шели максната, добре. И Емс, супер. Добре, мисля, че сме доста добро трио. Видеото ще стане малко по-дълго. Но какво да се прави? Надявам се да ви е интересно. Цъкаме си направо гаджета. И отиваме да стънтваме. Да убиваме. Брат, направих каквото успях. Аре сега, Dynamite срещу Емс. Да видим. Толкова се хвърли бомбата, тая е чао. Гледай каква е тъпа. Боже. Какви са тия тъпи хора, бе? Гледай, майко, как умря. Ужас. Добре, аз ще мина от тука, защото аз Емс просто не мога. Гледай, поне убий там някоята, ей. Аз стънтвам там двамата. Добре. Браво. И пак нямам интернет. Let's go. Как така ме отхвърля от играта при положение, че съм с мобилния интернет, не знам. Никой ли не хванах, бе? Аре, бе, дай да стънтна някой. То се го убим. Не успях да го убия. Окей, Шелето успя. Ужас, това е последния рунд. Те са един на двама. Не, стига да. Брат. Не върна чак толкова много, но тия 40 точки може да са ни от значение. Пак този джемграб, майко. Писна ми от този джемграб. Избирам си бот. Така. Dynamite, yes. Макс на Dynamite. Това чаках и Spike, let's go. Добре, нека да видим сега. Така, срещу Франк, Бо и Морти сме. Да видим. Оле, чакай, бе, брат. Аз разбрах. Аре, бе, аз не го любих, бе. Браво, Дайнамайка! Ма ще го убият. Спайки, моля ти се, бе, брат. Спайки, браво, бе, Спайки. Браво, 7! Супер, не знам откъде имаш. 7, аз ще се опитам да взема. Възможно най-много. Бягай, бе! Махам се, ти казах, бе! Моля се, пазете ме. Моля. 3, 2, 1. Easy win. Добре, че съм аз, брат. Let's go. Победа и се надявам тази игра, ако е победа, да е последната ни. Защото и без това видеото стана малко по-дълго. Айде, цъкаме да видим. Моля се, баунти ми дай, човек, моля те. Джемграб, майко, за кой пореден път? Пак избирам Бо. Нищо, че картата е малко по-различна. Yes, максната Емс. Yes, и Честър. Супер. Мисля, че ще успеем да бием. Колко неочаквано, че ме изхвърли от играта. Да. Окей. Давай. Бам. Цепим там. Супер. Леон ли? Това не е добре.
Цепим го там. Той нищо не може да направи. То пък къде отиди? Леонката е там, брат. Стана тегаво. Брат, стига ме изхвърлява, е! Манеше рейдж куит на честно. Не мога повече. Пишете ми долу в коментарите колко пъти умрях. То не умрях, ме изхвърли от играта. В смисъл, за кой пореден път? Ай, стига вече. Маля дано да ме стъпне, let's go. Слагам там един. Во, то с откъде се появи? Умри! Аз не мога да направя обаче нищо. Аз съм на 14 кръв. Аз не мога да направя нищо. Тос Леон, майко, добри, че си слагам... Франка ли е с джемовете, да. Оле, той не е добре. Хил малко. Опитваме се там, бием, правим нещо, опитваме се да направим нещо. Бием. Майко, взимат файса. Трябва да убием този... Да. Добре. Дай, махи. Аз съм с 9. Един нямам да ме уде някой едно. Бе, не нападайте, бе, тъпи. Аз съм 10, добре. Махай съвета пак. Let's go. Нека да видим. Би трябвало да станем гол от 1. Let's go. Гол от 1 и ще отворим Митик звезда. Yes. Добре, нека да видим какво ще се падне. 3, 2, 1. И... 500 кредита! Let's go! Добре, това е много добре. Днес също ми се падна легендарна звезда и отново ми се падна 500 кредита. Това е много добре. Погледнете колко съм напред. Буквално започнах да събирам Леон преди... Буквално когато започваше Brawl Pass-а. Преди 4-5 дни. И вече съм събрала 2500 кредита. Буквално ми остават още 1300, за да сме по-точни и ще го съберем. Така че, let's go. След това отново ще събирам за легендарен, когато ще взема и кордюлката най-вероятно. Така че да, това беше от мен. Очаквайте втора част на ранкет, в който ще се опитаме този път да достигнем до Diamond 1. Пръснете палецът нагоре, ако ви хареса това видео и се абонирайте за канала, за да не изпускате нито едно мое видео. Така че, чао от мен и до следващия път!